Здравейте и добре дошли в това упражнение за затваряне на енергийната верига от книгата "Психични сили за магьосници" на Мат Орин. В това упражнение ще затворим енергийните сили, които идват от Земята, с тези от космоса. Така че препоръчвам, ако не сте работили с тези сили, първо да направите упражнението за земна енергия и упражнението за небесна енергия. Дайте си момент да се разположите добре и удобно. Може да останете изправени, може да сте седнали на пода или на стол. Която и позиция да изберете, поддържайте гръбнака изправен, рамената меки, отпуснати. Затворете очите си. Поемете дълбоко дъх и този път разширете енергийното си съзнание навън в двете посоки, нагоре и надолу, достигайки до двете песни. Песента от сърцето на земята и музиката от Вселената. Потопете се в енергията им едновременно и ги привлечете обратно в тялото си. Сега издигнете земната енергия нагоре през вашите клони, за да я предложите на небесната енергия, като същевременно притегляте небесната енергия надолу и през вашите корени я пускате към земята. Продължавайте да повтаряте този процес, като движите енергията нагоре и надолу. Тя минава през вас като през тръба и образува енергийна верига. Вие сте дете на земята и на звездното небе. Вие сте магьосник с психични сетива. Върнете съзнанието в тялото си с увереността, че тази енергийна верига все още е във вас и работи, дори когато не я осъзнавате. Когато почувствате, може нежно да отворите очите си.